Тя е компаньонка. А тя е алкохоличка. Това истина ли е? Не, но съседите така говорят. Вие сте само на 25 години. Каква е тайната да изглеждате толкова добре? 1 литър ракия всяка вечер. Докторе, как ще ме лекувате? Само да попитам Google. Аз сама ще го попитам. Моля, без самолечение. Ако спиш с четирима тъмнокожи мъже, как се нарича това? Черен петък. Вчера излязох с двама мъже. Единият ми каза, че съм буклук, а другият ми каза, че съм съкровище. Разбери ги мъжете. Ако една дама ви покани на кафе, а вие отидете без алкохол и презервативи, нищо не разбирате от пиенето на кафе. Изпът. Съвременният млад мъж иска колата да е немска, часовникът швейцарски, а жената Да е бивша жена. Мамо, татко ли ти купи тази чанта? Не, сине. Ако разчитах на него, ти нямаше да съществуваш. Уважаеми дами, не тичайте след мъж или автобус, следващият ще дойде след 10 минути. Ти си мръсен като прасенце. Знаеш ли какво е прасенце? Детето на прасето. Вие сте пиян. Утре ще изтрезнея, но вие ще си останете грозна. Тоалетната хартия по време на кризата с COVID беше най-купуваният продукт, защото ако един човек кихнеше, трима се изцапаха.